Хари Кришна, приятели. Благодарение на Шрила Прабхупада и нашите духовни учители, нека да чуем отказ от книгата Кришна изворът на вечно насъждение на Бхактивинода Свами Шрила Прабхупада Ки Джай. Както Богът казва в Бхагавад Гита, неговото появяване, раждане и дейности са напълно трансцендентални и този, който наистина ги разбира, вече може да се върне в духовния свят. Появата или раждането на Бога се различават от раждането на обикновения човек, който е принуден да приема материално тяло в зависимост от миналите си действия. Появата на Бога се обяснява във втора глава. Той се явява единствено за свое собствено удоволствие. Когато назряло времето да се появи Богът, разположението на звездите било много благоприятно. Шрила Прабхупада Ки Джай. И така, нека да се пренесем в Махаван. Това е една от най-големите гори в Враджа, която се намира на около 9 км от Матура на изток от нея. В края на Двапара юга, великият мъдрец Махариши извършва сурови отречения в Махаван в продължение на 5000 години, за да постигне Вайкунта и да има даршана на Кришна, да може да види Кришна лице в лице. Затова това място се нарича Махавана. Тя е най-голямата гора от всички. Гокула е част от Махаван и идеално подхожда за детските забавления на Кришна. Той е живял там 3 години и 4 месеца. Дълго време Нанда Баба извършвал жертвоприношение, защото нямали дете. Жителите на Вриндавана също започнали да извършват обети, желаяки да помогнат. Един ден майка Яшода казала: «Мой скъпи Прабу, ние не сме извършили една ягия. Ако я направим, мисля, че ще имаме дете». Нанда Махарадж попитал: «Коя е тя?» Майка Яшода е царица, тя е много образована. Не сме извършвали все още двадаши парама врата. В продължение на една година те извършвали тази ягия и на 365-тия ден Нанда Баба видял сън. Бог Хари се появил и казал: «Нанда Махарадж, във всяка калпа аз идвам като твой син. Много скоро ще се появя пред теб и жена ти в моята Бала Лила, детски забавления». Нанда Махарадж се събудил преди изгрев слънце, извикал всички брамани и започнал да раздава дарения. Тогава муни, йоги и риши от цялата вселена започнали да идват и да взимат благодеяние, понеже Нанда Махарадж щял да стане баща на самия Бог. Изведнъж се появила една тапасвини, слаба, възрастна жена, гладко избръсната, с бяло сари, но тя сияела като слънце. Тя била изключително напреднала душа. Нанда Баба смирено и измил нозете и после тя казала: «Яшода, ела и седни на коленете ми». Тапасвини тогава и прошепнала на ухото: «Моя скъпа царице, много скоро, много, много прекрасен син ще се появи в утробата ти». Обаче всички чули новината. Цяла Вриндавана започнала да танцува. Хора, животни, крави, елени, пчели, пълни. «О, специална личност ще се появи много скоро от утробата на нашата царица». Майка Яшода заповядала да построят малка къщичка близо до двореца за тази тапасвини. По-късно Нанда Махарадж имал сън. Малко момченце с син свят и момиченце с златен свят. И те едновременно се появили в сърцето му или ума. И оттам те влезли в отробата на майка Яшода. Изминали 9 месеца и в деня на появяването Индра започнала пречистващ дъжд. Майка Яшода родила момче с син свят и малко по-късно момиченце с златен свят. Някой може да си помисли: «О, това са Рада и Кришна!» Но не, момиченцето било Йога Майя или Дурга в материалния свят. Така че Кришна всъщност се появява от майка Яшода заедно с Йога Майя. В Матура Деваки родила Нараяна с 4 ръце и тя си помолила да приеме форма с 2 ръце. И това било всъщност 8-то дете. Васудева го взел и се отправил в Гокула. Когато майка Яшода спяла, той разменил бебето, което всъщност било Нараяна форма, за момиченцето. Нараяна всъщност се слял с Кришна. Кришна е аватари, той е източник на всички въплъщения.
Васудева се върнала в Матура и когато Камса научил, че Деваки е родила, веднага отишъл в затвора и се опитал да убие момиченцето, но не знала, че в ръцете си държи олицетворената материална енергия Дурга или Йога Майя. Тя се измъкнала от ръцете му, издигнала се във въздуха и казала: «О, Камса, глупако, какъв смисъл има да ме убиваш? Върховната божествена личност, твоят враг, със сигурност ще те убие. Той вече се е появил някъде. Не убивай ненужно други деца. Ниламани, това е синият сафир Кришна. Той се е родил в Гокула, а не в Матура». Шила Прабхупад потвърждава това на няколко места в своите книги. В Хари Вамса също така това се споменава и Вишванатха Чакраварти Такура цитира, че Кришна се появява на две места в Гокула и като Нараяна в Матура. Шри Кришна Бхагаван ки джай. Шрила Прабхупада ки джай. Нека да завършим с един стих от Дамодара Аштака. О, върховен Господи, макар че си способен да даряваш със всички благословии, аз не те моля за благодатта на безличностното освобождение, нито за най-висшето освобождение, вечния живот на Вайкунта, нито за някое друго благо, което може да се постигне чрез деветте процеса на бхакти. О, върховен Господи, аз просто желая Твоята форма, Бала Гопала във Вриндавана, да бъде винаги проявена в сърцето ми. Каква е ползата от друг дар, освен този? Шри Раве Кришна ки джай, Шрила Прабхупада ки джай.